Здравейте! Днес снимам клип на GTA San Andreas и това е. И ще започвам. Ето, значи ще започна от сейфната ми игра, така, и започвам. Така, само да изчакаме да зареди. Днес имах свободно време и реших да снимам на нещо по-различно от Minecraft, Need for Speed, и реших на GTA San Andreas. И така, ще изчакаме да зареди. И така, ето ме, имам оръжие. Така, добре. Ще напиша няколко кода. Така, още... изпътрените, да. И това. Тези кодове ще ми трябват. Сега да излезем от къщата. И ето ме навън. Как почна да лага? Айде. Оправи се. Така. Няма да минавам мисии, мисля да правя най-различни неща. Като, например, ще ида до непостъргача. Ето тук ще скачам от непостъргача. Изчакайте малко. Заби нещо. Извинете за забавянето. И така да продължим. Продължавам. И така да се върнем към играта. Ще отидем с... Или пък с... Ето това, че ще е по-интересно. С този хеликоптер. Или каквото е там, военен хеликоптер. Сега само да се издигна. Хайде. И ето ме на хеликоптера. Не съм свикнал да го управлявам. Не. Съм да ме падна. Надолу. Гледам надолу. Надолу. Не, ще си продължа така. Чакай до там. Не. Много е трудно. Да спра да се издигам. Аз въобще не се движа. Обърках. Хич не ме бива. Така ще иде. Хич не ме бива с управлението на тези хеликоптери. Хич. Ето и най-голямата сграда. Можеше само да сляза додолу и да се кача през входа. Падам. Не. Как минах. Не. Издигай се. Така. Издигай се, не дай да падаш. Много
е сложно. Май по-добре да сляза. Не. Ще се мъча с хеликоптер, но като гледам няма да стане. Значи с хеликоптер. Не, с хеликоптер ще. Каквото и да става с хеликоптера, мисля да и да. Не. Тому не стигна догоре. Няма да се отказвам. Обръщам. Доста съм зле с тези хеликоптери. И вие даже вече знаете, като ме гледате как играя. По-добре ми е, когато колите летят, с тях съм по-добре. По-лесно се управлява, отколкото този хеликоптер. В момента натискам 100 000 копчета. О, кацаме. Не, кацни. Не така. Добре, кацни, не така. Кай е зле ти казах. Дай задно. Така. Така. Напредно. Слизай. Така, слизай. Така. И най-накрая кацнахме. Готово. Вече кацнахме на тази сграда и в момента ще слизаме. Трябва да го намеря този парашут. Ако някой от вас са се чудили как да отварят парашута, преди аз гледах клипчета, т.е. не клипчета, ами писах в интернет и ми излезе там страници най-различни. Пишеше, че трябва да напиша някакво изречение. Но беше много дълго, и на един мой приятел, батко му е играл тази игра и я превъртел без кодове. Мисля, че тази беше или се лъжа. И е превъртел без кодове и му е казал, че с едно щракане на левия бутон на мишката става. Или той се е досетил, или батко му каза, не си спомням много добре, беше отдавна. И сега ще ви демонстрирам, че с левия бутон на мишката всичко става. Тоест се отваря парашут. Изчаквам малко и го пускам. Ето. И стана. Сега само да се не блъсна в сградата и да полетим надолу. Не помня кода за парашута, иначе ще да кацнете тук, защото после няма как да сляза. Освен да умра, аз не искам да умирам. Влизаме, забавяме темпото, за да не паднем. Хайде слезем надолу. По GTI 5 гледах клипове и един се чудеше как да забави на GTI San Andreas. Става ето така, като се натисне S на клавиатурата и той изгъва краката си и се забави. И каца по-леко, отколкото по други начин. И ето. Ето го парашута, махна се. И това съм да взема някаква кола. Пишете в коментарите дали искате да продължа да снимам на тази, на GTA San Andreas или на друга игра ми кажете. Да видите и другите ми игри. Мога да снимам когато искате, когато кажете. Ще снимам на някаква игра. И сега не знам точно какво да правя. Как ме удари. Днес бях в един приятел и се пробвахме да превъртим играта. Но пък на него при една мисия, на мен копчетата ми, едните ми копчета, тези стрелките са малко бъгави в тази игра. Някой път спират, някой път работят. И доста пъти на една мисия спират копчетата и не мога да я мина и се пробвах от тях. На него пък не му излизат стрелките, кои стрелки да натиска и нещо бъгаво става и не може. И за това не знам как ще я мина.
Ако решите да минавам мисии, не знам просто как ще я превърта играта. Мога да се пробвам някой път да започна да снимам на тази игра и да се пробвам да я превърта. Уоу, ще взема пожарната и ще пускам вода навсякъде. Ако ще спра за малко клипа. Здравейте, отново съм тук и продължавам с играта на GTA San Andreas. Продължавам. Заби пак. Какво пак сега? Сега пак това. О, махнах го. А така, сега пак да продължа. Затвори си играта. Ще да се пусне. Тогава, щом не ще се пусне, това ще